Намираме се в най-старата, мястото, което съхранява най-старата мозайка в град Пловдив. Човекът до мен е Жорж Трак, който последните 20 години поддържа, консервира този паметник на културата. Да. И всъщност, и, наистина последните 20 години, може би си единственият частен субект, който се грижи за такъв паметник, нали? Или бъркам? Ами, аз с известно чувство на задоволство бих казал, че не само в град Пловдив, въобще в България, съм първия и може би единствен частен субект, който се грижи за паметник на културата от национално значение. Това е мозайката Ирене, изпълнена с множество послания, изпълнена цялата, като тя е като една книга, разгъната книга, в която човек може да се потопи в историята, в вярванията, във всичко това, което е трябвало да се запази през вековете и да стигне до нас след почти 2000 години. Тъй, че мозайката е от 2 век след Христа. Тази мозайка от 2 век след Христа. От 2 век след Христа. И затова я представяме като най-старата мозайка в Пловдив. Не е най-голямата, но пък за сметка на това е изпълнена с най-невероятните послания, които човек може да разчете в това писмо от камък. А пък какво е това послание? Посланието е написано след като се влезе през праговия камък, който е от мрамори, на който е имало плъзгаща врата. След като се влезе в това пространство, пред фонтана, пише: добре дошли, щастливо пребиваване с мир. Ма мир не като война е мир, а мир като духовност. И виждаме посреща на образа на Ирене. Образа на Ирене, който също е единствения по рода си в България. И има такава църква в Цариград, нали, Света Ирина. Тя е до Света София, но? Да, с изключителни мозайки също цялата, но при нея е много труден достъп, защото турската държава опазва много добре своето културно наследство. И да се върна пак на мозайката, едно писмо от камък, което е достигнало до нас, с множество, страшно много послания в него. Виждаме образа на Ирене, който е като във форма на костенурка, от който около него можем да видим Соломоновия знак, възел, да, който е в негатив и в позитив. Соларния знак, знака на Слънцето. Виждаме петте сфери, които говорят за хармония на сферите. Виждаме един миандър в своята квадратна, в своя квадратен образ, който огражда всички тези послания и който говори за квадрата, символ на материалния свят, в който ние съществуваме. Той се вписва в кръга, символ на духовния свят. Така по този начин се обозначава тая непреходна, това непреходно единение между дух и материя, което е обозначено в тая мозайка. Виждаме също и четирте полудъги, които говорят, че не трябва да забравяме времето и четирте сезона, през които преминават исторически тая непреходност, в която съществуваме. Космогонията в целия този мозаичен свят е изключително важно застъпена. В другия композиционен център виждаме в средата на соларния знак Слънчевата розета, виждаме в него Кентаруса. Като Кентаруса, това е един също невероятен символ, символа за духовно и материално богатство. Нещо, което едва ли в момента можем да си представим какво е било значението на този символ за времето, за да може той във времето след, аз говоря за символ, който работи в времената около 1-2 век, а представете си какво се случва в 4 и 5 век, когато вече
официално християнството навлиза по нашите земи и се официализира, тогава този знак, символ, става епископска тиара, папска тиара и бих добавил и чалмата на Мохамед. Общо взето всичко това се вижда в тая мозайка. Вижда се 32 свястики, които обикалят около знака на Слънцето, около слънчевата розета. Виждаме бяло-черните квадратчета, които говорят за дуализма в нашето общество. Общо взето, всяко едно камъче в мозайката не е случайно поставено. Всяко едно камъче е поставено с точно определена функция и тази функция е целяла да запази през вековете културата на един свят, който общо взето се явява в основата, в зародиша на нашата европейска цивилизация. Жорж спомена за писмо от камък. Много ми хареса това сравнение. Би ли ни казал какво пише между редовете в това писмо? Неща, които не се виждат просто око и не се виждат от всички. Ами, още от първия момент, в който разбрах, че община Пловдив ще даде на концесия подлез археологически, мене ме преди 20 години говориш. Преди 2000-та година става дума. 23. Тогава единственото нещо, което можеш да вида, беше през едно малко триъгълниче, счупено от прашни стъкла, закрити с найлони. И тогава аз видях частица от тази мозайка. И останах като, как да кажа, като в несвяз изпаднах, защото си представих, че всичко това някакси изведнъж ми мина през очите и през самия мене, че такова нещо не може да стои зад тези прашни найлони, а всичко това нещо трябва да стане достъпно за всички в нашия град. Това беше и първия на времето, как да кажа, обект, който се социализира и стана това, което е сега. Нали, може би единствено. Културен център, културен център със своя собствен живот. Но това триъгълни част няма да го забравя никога, защото изведнъж през него аз успях да се докосна по някакъв начин и тази мозайка ме проговори по някакъв начин. Ние осъществихме тогава един контакт, който аз в продължение на следващите 23-4 години не ме е напускал. Защото това е нещото, което ме мотивираше през годините да бъда тук, да се грижа, да финансирам всичко това, което се случи през тези години, поддръжката, социализацията и въобще интеграцията на това пространство в културния живот на Пловдив. Това е трудното, то да стане жив организъм, защото факта, че е само в центъра на града, не е достатъчен. Значи той трябва да се отдохотвори. И през всичките тези години имаше един непрестанен контакт между мозайката и мен. През тези години аз научавах, точно като в една страница я разгръщах камъче по камъче, за да мога да разкрия тайните, закодирани в нея. А пък в тази мозайка има много тайни. Много тайни. Хората, които на времето са правили подобни мозайки, са били просветени хора. Те не са били просто едни изпълнители на чужда воля. Значи те са знаели какво правят и когато са го правили, са втъкавали не само майсторството си в мозайката, ами те са втъкавали послания. И всяко едно камъче е определено послание, което стига до нас по много странен начин. Често пъти разбираем, друг път не до там разбираем. И аз ще ви покажа сега точно такъв мотив. Нали, не случайно той се намира точно в композиционния център между двата кръгли диска, които са отляво и отдясно, се намира композиционният център, който се явява един фонтан. В фонтана е имало прекрасна каменна риба, която се намира от гранит, която се намира в археологическия музей. А пък аз направих възстановката на фонтана и
Там се намира посланието, надписа «Добре дошли, щастливо пребиваване с мир». Смир. И точно до него се намира един ромб, като този ромб винаги е бил окото на Бога. Това е окото на Бога, което е представено по този геометричен начин, като един синтез на две свастики и две совастики. Свастиката това е Аполоновото, слънчевото начало, мъжкото начало. Свастиката това е неговото отражение, земното начало. Богинята, майка и всичко това, което се случва на земята. Значи те са в едно непрекъснато единство, а пък в средата виждаме бяло-черните квадратчета, които говорят за едно енергийно балансирано пространство. Тоест всичките тези послания, които ги има в мозайката, може да работят и работят единствено, ако го има този баланс, баланс между Аполоновото, слънчевото начало и земното начало. Значи това е голямата тайна, която е тук илюстрирана по един както малко знаков подход, така и достатъчно разказвателен е другия момент, в който виждате тук в едното ъгълче, виждате женски полов орган с маточници тръби. Там в другото виждате мъжкия полов орган с... Нали? В ляво виждате мъжкия в женския и тук долу виждаме готовата бъдеща майка. Значи, този непрекъснат цикъл, този непрекъснат цикъл позволява на тази космогония да е жива и тя да има своето значение и своето приложение в нашия свят. Защото ако този цикъл се прекъсне, тогава се обезпредметява и нашето съществуване. Значи, тези послания са изключително важни, особено в контекста на това, което сега се случва. Истанбулски споразумение, джендърски наплив и всичко това нещо, в което ние трябва да почнем да изваждаме тези послания от хилядолетия и векове, където нещата са казани много, много точно и ясно. Има слънчевото начало, това е божественото начало и земното начало, което определя нашето съществуване. И тогава вече всичките тези послания, които говорим за космогонията, за хармония на сферите, за Соломоновия възел, за соларния знак, спиралите в квадрата, цикъла, който е на времето, единството на многообразието, това е следващия ринг, който виждаме. Дуализма, това не са вълните на река Марица, това е бяла и черна спирала. Значи, говорим за дуализма, добро и зло, светлина и тъмнина, ден и нощ. Всичко това, което е част от нашия бит, който ние обаче до такава степен сме прозаично опростили в съществуването си, че не си даваме значение, не си даваме сметка за значението на всичко това, което ние не, че не го знаем, ние го знаем, но не търсим дълбочината на тези послания. А те в себе си имат дълбочина и огромно значение. То има четири свастики в този род. Идеята на окото на Бога е това, което казах, комбинацията между Аполоновото и земното начало. От как свят светува, особено по нашите земи, има символи, които са останали по керамични съдове, по всякакви орнаменти, било върху дрехи, дърво, черги и така нататък, в които има едно триъгълниче надолу и едно триъгълниче нагоре. Комбинацията между тези две триъгълничета дава фактически смисъла на нашето съществуване. Защото ако няма тая правилна комбинация между мъжкото и женското начало, света представя да съществува. Когато ги сложиш една върху друга, виждаш юдейската звезда. Не случайно. Тя се намира навсякъде в всички старозаветни наши храмове, в всичко, където я има. Жорж, в момента се намираме пред основното послание в твоята каменна книга, както ти каза.
Тя е нашата каменна книга. Нашата каменна книга. Тук е образът на Ирене, Ерене, или как е правилно да се произнесе? Ами през годините явно е минало няколко трансформации името, за да стигне до Ирене. Това е символ, който е приемствен образ, който започва от предхристиянската култура и после преминава в християнството. Ние сме свидетели на това пространство на много такива трансформации, в които, защото времето е било точно това, втори, четвърти век, когато фактически се осъществява официализирането на християнството. Местото е изключително важно, зато и защото след четвърти век то става дом на епископа и като такъв дом в него и в голямата базилика са приведени през 343 година в продължение на една година Вселенски църковен събор, който е бил альтернативен на Сердикийския събор. Но тези събори са имали изключително значение именно в това да се направи тая интеграция между тъй нареченото апостолско апостолическо християнство и официалното християнство. И понеже в Пловдив апостолическото християнство има много силни основи, продължение на 2-3 века при нас след апостол Павел и след апостол Ерм, при нас е съществувала такава общност, която е била гонена само един път по времето на Диоклециан. През останалото време те са осъществили през тази епоха, са осъществили тая интеграция между съществуващата стара орфическа култура и новото учение на християнството, на Христос, в който някак си съвсем естествено те са припознали своята духовност. Така и с образа на Ирине. Той е написано Ирни, и когато виждам Ирни, така разделено от нейния образ, веднага се сещам за Ирник. Естествено, когато имаме цар, той цар е почти Бог, да не кажа богочовек за траките. Тъй, че това послание изведнъж се намесва някак съвсем естествено в нашите исторически анали. Но пак каменната книга ни говори за невероятни сам по себе си. Аз съм застанал сега точно върху Кентаруса и виждаме как той символ е каран в тая космогония. Там в другия ъгъл виждаме триединството, тройката, която винаги, от как свят светува, преминава от епоха в епоха, от вярване във вярване, но винаги съществува. Възможно ли да има някаква препратка към арианството и контрарианството? Съборите, нали това са свързани? Препратка не мога да търся такава косвена, но в символиката, когато се избират тези символи и те се слагат в такива места, има безспорно послание. Виждате от тук змиите, две змии, които да са на Кентаруса, отляво и отдясно. Змията винаги е била символ на познание. Виждаме, че има и знаци, които са върху тях. Общо взето, писмото е изключително богато и напластява страшно много. Аз винаги съм си мислял през последните години, че на това пространство, когато са били в 343 година тези достолепни представители на църковния събор, хора, които са били с огромни познания и хора, които са интегрирали вярванията, интегрирали са всички традиции, всички съществуващи до този момент основи на съществуване на света, защото света, както тук ни показва тази мозайка, е интеграция между дух и материя. Значи в това време всичко това по някакъв начин е изобразено в тази мозайка. Прави огромно впечатление отляво и отдясно има три петици. Тоест,
Ако видите как са навързани мозайките, се вижда, че те съвсем умишлено са правени по този начин. И понеже през последните години имах удоволствието да обикалям и през Египет, и през Сирия, и през Гърция и Турция, регионите на Римската империя, съм забелязал, че определени шарки в мозайката или определени символи в тях са били доминиращи в определени региони на империята. И за мен това наплитане на тези три петици говори за петте църкви, които са били в Римската империя. Александрийска, Дамаск, Константинопол, Рим и другата е Охридската. Охридската архиепископия. И фактически с тези символи, втъкани в мозайката, според мен са били направени, за да може още от вратата, когато влизат гостите, те да се почувстват у дома си. Тоест, те са представени тук с нещо характерно за тяхните области и за тяхните региони. Нещо подобно е останало в традиция с знамената, които се слагат пред хотелите, когато има почетни гости. Тъй, че, каква съпоставка правиш с историята? Да. Тъй, че традициите, те не се променят много. Те може да се видоизменят малко, но общо взето моят принцип на мислене и на отношение към паметниците на културата е следния. Този, който го е правил, независимо дали е мозайка, дали е скулптура, дали е сграда, дали е стенопис или живопис, по някакъв начин направен, той борави с изразните средства, които са чисто професионално художествени изразни средства. И когато искаш да се изразиш по определен начин, ти боравиш с тези няколко принципа, нали? Т.е. начина на мислене не е Бог знае колко различен. Въпросът е да усетиш характера на този, който го е правил, да усетиш какво е искал да каже, как иска да го покаже. Въпросът е как искаш да го четеш това писмо и как можеш да го четеш. Да. Тоест да се използват по някакъв начин тези художествени принципи, които от как свят светуват с знаци, композиция, цвят, форма, ритъм. Значи, това са изразните средства. И фактически чрез тези изразни средства ти започваш да говориш своите послания, които могат да преминат през вековете, както тази мозайка е преминала през вековете. Защото характера на нейния материал е вечен. Тъй, че характерът на нейният материал е вечен. Жорж, това е на 2000 години. Да, вечен. Той може да просъществува още 2000 години и ще изглежда по същия начин, ако, дето се казва, пораженията върху мозайката са нанесени след 80-та година, когато е вече направен подлеза и когато подлеза тече, и тук аз го заварих да водата да се сипи отгоре, зимата да замръзва, лятото да се подкожушва. Тъй, че пораженията не са от друго, пораженията са от немърливостта на нашето съвреме, не от нещо друго. Докато мозайката, тя говори, пее, навсякъде пее. Камъка е много интересен с това, че всеки камък има 6 страни. Можеш да го сложиш както си искаш. И представете си 6 по 6 по 6 по 6 какво става. Това е едно многообразие на формообразуването, което когато художника го прави, той изпитва непреодолимо удоволствие от това да приоткрива кой с кой цвят се говори и коя с коя страна ще се впасне. Значи, музеистиката е нещо, което е съществувало много отдавна и навсякъде по света, особено
в Средиземноморието, може да се видят уникални мозайки. Ние трябва да се гордеем, че в Филипопол, в Пловдив има такова послание, такава книжна книга, каменна книга, която е пред нас. Жорж, ще ни разкажеш ли каква е историята на тази кръпка, или как да го нареча? Това е от 80-те години, както спомена, проблем? Не. Или има някаква друга тайна история? Не всичко е продукт на съвременни интервенции. Това е интервенция, която се е осъществила някъде в средновековието. Било е прокопан кладенец. Тук е имало кладенец. Тук е имало кладенец. Знаете, че тук се намираме на 4 метра и половина под сегашния жилищен пласт. Предполагам, че тогава той е бил на 3 метра, да речем, когато е прикопан, или пък на 2 метра и половина. И прикопали са, минали са през мозайката, стигнали са до вода и са започнали да вадат вода в продължение на стотици години. През това време... На стотици години? Еми да. И това нещо, фактически, като са вадили вода, отдолу се получава един джоб, нали, изваждали се и пясък, и почва. И по-късно, вследствие на земетресение или на едно естествено слягане на почвата върху този джоб, се е получило това слягане на мозайката, която е най-хубаво, че по този начин ние засвидетелстваме инсито на място мозайката такава, каквато е намерена, и това и дава голямото богатство и ценност на тази мозайка, защото тя е инсито. Значи върху нея нямаме положени бетонови настилки, изолации, нямаме нещо, което да говори за наша намеса, и тя е ценна именно с това, че е инсито, че е такава, каквато е намерена, така е запазена, възстановена, и се грижим за нея като възрастна госпожа. Всяка година има почистване от соли, които по капилярен път излизат на повърхността. Тези соли се почистват, обикновено го правим в зимно време, и тогава фактически се консервира отново мозайката. Това е историята на това кръгло петно. Но по-интересно е процепа, който се е образувал. А той е процеп се е образувал зато и защото на мозайката, зато и защото под него точно има зид, каменен зид. Тук е. Който каменен зид, да. Който каменен зид продължава надолу по наши изследвания повече от 3 метра и половина, 4 метра продължава зида. Тоест, той говори за това, че в предишни исторически периоди тази голяма зала е била разделена на две по-малки стаи, като зида се явява като рамка, която не позволява на мозайката да потъне надолу, и тук тя е скъсана по този начин. Но виждаме и как е правена мозайката там, виждаме как отдолу са подлагани керамиди. Нали, римските керамиди са били подобни на нашите, само че са били П-образни, прави П-образни римските керамиди, и фрагменти от тях те са наслагвали отдолу под мозайката, за да могат да уребрат почвения слой така и да го заздравят, че той във времето да издържи колкото може повече. И виждаме, че тая техника работи. Да. Общо взето, всичко, което е направено по римско време, включително и пътя отвънка, който си е оригинален, говори за подход, който е век да векува, а пък аз бих казал хилядолетия да съществува. Жорж, казал си ми от предварителен разговор за тайни тунели, които минават отдолу, спомена за зид, който е вследствие потънала земята тук и мозайката вследствие на копаенето на кладенец. Има ли подземни тунели, които свързват нещо? Ами, да си мислим, че сме открили ние света, не сме го открили. Значи, от как свят светува, видели човек зор някакъв, било война, било някакво друго, друг катаклизъм,
дали звезден или земен, хората обичат да се скриват някъде. И не случайно богинята майка винаги е с пещери, не случайно тайнствата с нея са безкрайни. Смятам, че те първа на археолозите предстои да открият и да осмислят и подземната част на нашия град. Без да мога да бъда категоричен в това, което казвам, мога само да свидетелствам, че при мене са едва ли може би трима или четирима различни хора, които имат такива способности, които са надарени от Господ или пък ползват уреди, нали, които им помагат за тези способности. Да търсят подземни. Да търсят това, което не виждаме. Интересното е, че и четиримата имаха доперни точки. И те доперни, без да се познават, съвсем различни, дори с различни подходи. Единият беше с багети, възрастен човек. Да. Нито съм го виждал, нито го познавам, нито го съм го канил. Минавайки, дойде, влезе и започна да ми говори с багетите, какво що, взе да рисува с един тебешир. И ми нарисува 3-метров коридор и ми каза, той се намира на 3 метра и половина дълбочина. Шош, къде то? Тук ли? По протежение на галерията. Протежение на галерията? Значи тук. Протежение на галерията, да. Минаха години, дойде друг със съвременна техника, въртеше едни уреди, които бяха странни за мене, но бяха съвременни. И общо взето направи такова заснемане за него. Резултата беше същия като на той с багетите. А пак да кажеш, те не се познават? Не, години минаха. От единия до другия минаха. И каза същото както от другия. И каза същото. И той стигна тук до този кладенец. Застана над него, въртя тези техники, маршируваше нещо отгоре и каза, на 3 метра и половина, този кладенец има връзка с този тунел. И тогава, съвсем естествено, при мене почнаха да възникват мисли, че в края на краищата кладенецът е бил изход към този тунел. Тъй, че интересни са тези граничащи, нали, с митовите и легендите сведения, но те съществуват. Никой не ги накара тия хора да дойдат тук и да говорят с мене. Нито съм ги викал, нито съм им плащал, нито по някакъв начин съм проявил интерес. Те само дойдоха и ми казаха това, което и аз поделям с вас. Тъй, че интересни са и подземията на нашия град са интересни. Може би, след като се погрижим за това, което е надземно, ще дойде време да се погрижим и за това, което е подземно. Но едва ли ще сме ние двамата с тези хора. Но можем да свидетелстваме и най-малко това, което казваме, по някакъв начин да стигне до поколения, които да проявят действително траен интерес към всичко това. Защото няма нищо по-стойностно от културното наследство. Всичко, което оставяме и ние в ежедневието си, в бита си, в живота си, преминавайки няколко века, то става културно наследство. И можем да кажем, че сме били във век на упадък или обратната, във век на възход. А пък това, че междувременно има спадове и върхове в културата, това е неминуемо. Това е неминуемо, това нещо. Преминаваме през различни етапи и тези етапи са като тая спирала, в която съществуваме безконечна, която непрекъснато не знаем дали се качваме или в този момент слизаме. Но важното е движението.
А това движение се обозначава именно чрез такива обекти, в които можеш действително да се вглъбиш в каменната книга и да прочетеш и усетиш посланието на вековете. Жорж, намирам се пред витрина, на която има част от твоята колекция, от колекцията на фондация Тракарт, антично стъкло. И тук пише първи, втори век след Христа. Извинявай, че те питам, истина ли е това нещо? Първи, втори век след Христа. Антично стъкло от първи, втори век. Чистата истина. Значи в тази експозиция се намира нещо, което е принос към световната съкровищница. А това е невероятно. Да. Първи, втори век. Първи, втори век. Има и по-стари. По-стари. Да, има и от 4-5 век преди Христа, като в тази експозиция може да се проследи развитието на стъклото, на работата със стъкло, стъкло обработването в продължение на 1000 години. От 5 век преди Христа до 4 век след Христа. И това ще се намира тук в момента. И част от всичко част. Това, което се е правило някога, може да се види тук, в тези витрини, защото това са 7 различни техники. 7 техники за работа с стъкло, които са били характерни в различни исторически периоди. Експозицията на стъклото е уникална, но най-хубаво го така формира професор Иван Маразов. И той каза така: стъклото е като крехко като живот. Тъй, че със своята крехкост стъклото фактически много трудно се опазва. Стъклото, тази колекция е ценна за това, защото стъклото много трудно се опазва. Обаче характера на стъклото е такова, че то е вечно. То е вечно. То преминава през хилядолетията и стигнало до нас. И това, което виждаме в тази експозиция, това са уникални предмети на бита и сакрални предмети, които са служили при погребение, при ритуали и така нататък. Като те говорят за нивото на култура през това време, преди 2000 и повече години. Интересното е, че за всяко семейство по време на Римската империя има сведения, че през живота си може да са имали до 12 стъклени съда. Значи средно аритметично е направена някаква такъв анализ. Може да притежават до 12 стъклени съда. Горе долу. Било е скъпо за времето си, не е било като керамиката или като мета или металните бронзови други уреди за бита. Тоест тук има едно съкровище. На времето, тук, във вътрешния двор на тази сграда, се е намирала пещ за стъкло, която пещ, това е фрагмент от дъното на пещта, се е топяла стъклото. Виждат се стъклените трошки, които се топят и се получава тази стъкломаса, която стъкломаса се получава на 800 градуса. Ако е имало майстор, който да борави грамотно с тази стъклена маса, е можело да се направи някой от тези съдове. Ако няма, тогава са го ползвали като стъкломасата се разлива върху камък, после се нацепва на тесари и това е зеления цвят в мозайката. Мозайката е правена от смалт. Те наречени е смалт, това е стъкло, керамика. Жор, за който ви говорим? Ами тая техника е стара, значи в мозайката, която до сега говорихме, образа на Ирена е изпълнен от смалт и също зеления цвят в цялата мозайка, понеже зеления камък е почти скъпоценен, полускъпоценен, трудно се намира, е правен от смалт. Това е стъкло. Тъй, че тая техника, тя е била достатъчно позната на времето, за хората, които са били част от тая цивилизация, тъй наречената римска култура, като
стъклото са го избистрили като технология втори век преди Христа. Втори век преди Христа са измислили как да избистрят стъклото, то да стане прозрачно. Преди това стъклото е било както тези съдове. Или е било черно, или е било синьо, или е било зеленикаво, или жълто. В зависимост от това, какво преобладава в силиция, в пясъка, а какъв елемент преобладава. Кобалта дава синия цвят, червения цвят подава желязото, жълтия цвят хрома. Зависи какво преобладава, какъв химичен елемент преобладава в силиция, се осветява и предмета в тая гама. Така. Благодаря ти много за това, което си подели с нас. Ще направим едно отделно предаване за античното стъкло. Античното стъкло е невероятно, защото показва една ювелирност, която може да се постигне само благодарение на висок професионализъм. Тогава не е имало, както сега има термодвойки, които веднага ти показват дали е 500 градуса, дали е 700 или 800 градуса на горещение на печта. А тогава това се е определяло единствено от на око, в зависимост от това как керамиката, която е кожуха на печта, свети. Значи, ако свети топло жълто, значи тя е още някъде към 600 градуса. Ако това топло жълто започва да става изкрящо, нали? Оранжево. Не, не оранжево. Изкрящо бяло, нали? Температурата вече се качва и отива в към 800 градуса и на така нататък. Тоест, скалата зависи от това как керамичната пещ свети. Разбираш? Представи си сега, че ти трябва да работиш пред тази пещ, която лъха с 800 градуса в теб и скоростта на бързината, с която ти трябва да работиш това стъкло на ръка, за да може то да стане нещо красиво, като всичко това, което е тук. Това се иска голямо майсторство и поколение нареч освояване на тази технология. Знае се, че общо взето изстини ли веднъж пеща, след това трябва наново да се гради тази пеща. Тоест, технологично това е било една доста скъпа технология, която технология, освен че трябва да даде този изящен и красив и функционален, но в същото време и тук ще видите, че предметите, които са били сакрални и които са били ритуални предмети, тези предмети са направени и в тях е втъкана информация, която е акт на просвещение. Тя е била акт на просвещение, на различни нива на просвещение. Както и мозайки. Така както и мозайки. Тъй, че не са случайни тези техники. Тези техники, те са вечни и затова и във Ватикана всичко е мозайка. Нали, там няма картини от масло. Жорж, сподели, къде ще бъде преместена цялата тази изложба от антично стъкло? Знам, че ще бъде преместена. Значи, аз отначало обясних, че тук става дума за публично-частна частен проект, който продължи в продължение на 20 години. И както всяко начало, има и край. Септември месец, от 1 септември, културен център Тракарт, вече няма да се намира в Подлес археологически, културен център Тракарт ще бъде на главната улица на Александър Батенберг, 25. Там се намира изследователския център, който е разположен на 4 нива, с уникални експозиции, в които смятам, че дейността ни ще бъде запазена като такава и ще премине в
няколко различни аспекта, близки до тази, което продължение на 20 години развивахме. Там ще бъде и експозицията на античното стъкло. Благодаря ти за това, честно. И аз благодаря.